В навечерието на втората годишнина от железопътния инцидент в Хитрино, собственици на 13 новопостроени в селото къщи ще получат ключове за новите си домове днес на церемония, която ще се състои в населеното място. Новите имоти са построени със средства от фонд социална закрила към Министерството на труда и социалната политика, съобщават от общината. 9 от 10-те други нови къщи, построени в Хитрино безвъзмезно и със съдействието на Камарата на строителите у нас, вече се обитават от собствениците им. Само в един от имотите се извършват довършителни ремонтни дейности. Къщата, построена със средства на политическа партия ГЕРБ, също обитаема, уточнява секретарят на общината Емине Юзеир. Припомняме, че на 10 декември 2016 година в района на гара Хитрино дерайлира товарна влакова композиция, превозваща пропилен и пропан-бутан. От последвалия взрив загиват 7 души, а 29 са пострадали. Разрушени са и са нанесени щети на десетки сгради в населеното място.